Турутуту, турутуту. Ключът от палатката. Подкаст за битови и емоционални проблеми. Турутуту, турутуту. Здравейте отново за четвърти пореден път от мен, Биляна. И от мен, Мили. Да не повярва човек, вече четвърти епизод. Всеки месец ние се борим с все по-странни препятствия, които застават на пътя ни към новия епизод и всеки месец успяваме да се преборим с тях за сега. И ето ни отново тук. Така, реших, че препятствията, за които говориш, са проблемите на нашите слушатели, които продължават активно да ни засипват с тях. И ние активно продължаваме всеки месец да се борим с тях, без да ги решаваме. И това ще правим, естествено, този епизод. Също така имаме 3 проблема, които са доста интересни, тематични. Може би ще ви се стори, че слушате женско предаване тази вечер или този ден. Ние казваме вечер, защото винаги вечер записваме в едно вечерно състояние. Но не са само женски проблемите, имаме женски проблеми. Имаме един много мъжки проблем. Един много мъжки проблем, един много женски проблем и един много флорален проблем. Така че приготвили сме ви за всеки по нещо, но преди да започнем с проблемите, имаме няколко неща, които трябва да обсъдим с вас, както правим традиционно в началото на нашите епизоди. Да. Нещо номер 1. Отново имаме слушател на месеца. Този път слушателя на месеца се казва Ралица. Ралица, ако си спомняте, е нашата слушателка, която наднича постоянно в хладилника и вътре не намира 40 краставици. Ако искате да видите Ралица, може да я намерите на нашата Facebook страница, на нашата Instagram страница, там сме я постнали, нея и едно кратко интервю с нея за това какво е да бъдеш слушател на месеца. И за да бъдете вие слушател на месеца, пратете ни проблем. Да, за да станете слушател на месеца, първо трябва да бъдете слушател. Това е много важно условие. Това е основно изискване, да. И като говорим за слушатели, тук имаме още една наша слушателка, която очевидно се е сблъскала с същия проблем като Ралица. Преодоляла го е и сега иска да сподели своя опит с Ралица, както и с всички останали, които може би се сблъскват с него. Тя казва следното. Аз проблема с хладилника да ми шепне го реших, като спрях да се виня, че ми се яде и някак си от тогава спрях и да го отварям толкова много. Помогна ми и че винаги го държах пълен с кисели млека и като видя, че има кисело мляко, ми се отяждаше автоматично. Ето, очевидно тази слушателка е използвала нашето решение с краставиците, просто ги е заменила с кисело мляко, т.е. на път сме да направим таратор от този проблем. Натам се движат нещата явно, очевидно е така, което според мен е една не лоша посоката на таратора. Благодарим на тази наша слушателка, че ни прати нейното решение на този проблем. Тя ни писа по Инстаграм и вие можете да ни пишете по Инстаграм, ако имате решения на проблеми или проблеми, които си търсят решения или изобщо просто нещо, ако ви е на сърце, пак може да ни пишете. Ние много се радваме. Винаги ни е много интересно, както и в последния епизод казахме, да научаваме вашите алтернативни решения за вашите си проблеми и проблемите на другите слушатели. И в този ред на мисли, слушателката от последния епизод, която имаше проблем с гълъбите, които й осират балкона, тя също ни писа следното нещо. Да знаете, че и гълъбите ми вече ги няма и чувал ми с птича храна свърши. Всъщност, решението на проблема бяха 3 пластмасови врани, които сложих на балкона да го пазят. Гълъбите явно се страхуват от тях и не припарват вече. А враните ги кръстих Едгар, Алан и Пол. Това е една просто чудесна история, почти криминална история, както се казва, която завършва с абсолютно щастлив край. Да, особено щастлив е края на това, че нашата слушателка явно изобщо няма нужда от нашите съвети и сама си е решила проблема, и то по такъв оригинален начин. И последното нещо, което имаме да кажем, преди да продължим по същество, е свързано с датата, на която излиза
този епизод, която е една специална дата. Това е Никол ден. Точно така. Ние записваме през ноември, но ако слушате този епизод, значи ние сме го публикували и смятаме да направим това на 6 декември. Не защото е Никол ден, просто така се пада, но въпреки това ще се възползваме от случая да честитим на всички именици, които ни слушат и особено на моя брат Никола. Ники, да си жив и здрав! Така, изпълнихме всички точки по протокола на отваряне на този епизод. Епизодът е отворен. И е време да навлезем в него. След като го отворихме, ще престъпим през неговия праг и ще се сблъскаме там с 3 проблема. Ето го първия. Проблем номер 1. Имам сериозен проблем. Преди да дойде онзи специален за всички жени ден в месеца, се превръщам в неузнаваемо чудовище, което не мога да контролирам. Как се справяте вие, момичета? И как се справят хората около вас, че това май е по-големият проблем? Дами и господа, настана момента да си говорим за менструация. Така е. На мен лично ми е трудно да дам съвет за този конкретен проблем, защото аз го нямам. Аз също се радвах на една изключително безболезнена менструация, като в реклама на превръзки Always Ultra, но след това в един момент започнах да излизам от тази реклама и да навлизам в някаква друга много странна реклама. Реклама за ибупрофен и успокоителни. Да, реклама на Лексотан. Това не е добра реклама. Това не е добра реклама. Да се намира човек. Не. Така че аз разбирам нашата слушателка и трябва да призная, че преди да вляза в рекламата на Лексотан, дълго време си мислех, че останалите жени просто драматизират, като казват колко им е тежко, когато са в цикъл. Не проумявах, че е възможно наистина цикъла да е нещо толкова зловещо и тежко за преживяване, колкото го представяха някои мои познати пред мен, понеже аз наистина нямах този проблем, но после започнах да го имам, слава богу, и сега мога да съчувствам на нашата слушателка. Иначе щях и аз да не мога да й съчувствам. Аз си съчувствам и вярвам, просто като не си го изпитвал на свой гръб, е трудно да разбереш за какво става въпрос. Понеже лично аз нямам решение на този проблем, тъй като не съм се сблъсквала с него толкова пряко, реших да попитам интернет дали има решение на проблема. И интернет има много решения. Онлайн човек може да намери страшно много съвети за това какво да прави, когато има PMS. Примерно, пий повече вода, не дей да ядеш солено, не дей да ядеш сладко, не прекалявай с кафето или с алкохола, прави спорт. Все някакви такива скучни, досадни решения. Значи ти не само, че се чувстваш супер зле, защото ще ти идва, а на всичкото отгоре трябва да правиш някакви такива досадни неща, като да не ядеш шоколад или да не пиеш алкохол и трябва и да спортуваш. Това живот ли е? Изобщо не звучи като живот. И аз не мисля. Така че отхвърлям тези съвети, не ми харесват. За сметка на това, намерих един съвет в форума BG Mama, моят любим форум, където аз много обичам да чета какво пишат BG мамите и конкретно по темата PMS в BG Mama, ако потърсите, има многобройни форумни дискусии по тази тема. Не съм сигурна защо са толкова много, а хората не пишат в една, но това е отделен въпрос. Не искам да критикувам методите на BG Mama. В една от многобройните теми относно предменструалния синдром, една от мамите пише: колкото и смешно да звучи, напоследък се лекувам, в кавички, с бира. Много успокоява нервите, наистина действа ми прекрасно. Много ми хареса този съвет и мисля, че ако аз имах този проблем, бих го последвала. Защото на мен бирата също така ми действа и на мен ми успокоява нервите, дори да не са обтегнати заради цикъла ми, а по други причини.
Освен в BG Mama, аз естествено се разрових и в други интернет страници в търсене на решение на този проблем. Попаднаха ми доста сайтове, които имам чувство, че не се опитват да решат проблема, а по-скоро се опитват да ти пробутат някакви хомеопати или хранителни добавки, които да ти помогнат, въпреки че в крайна сметка не е много сигурно дали наистина ще ти помогнат или няма да ти помогнат. Така че аз не препоръчвам да следвате тези сайтове. Препоръчвам по-скоро да се консултирате с вашия гинеколог, който да ви каже какво да правите в тази ситуация. И тук, без да искам, май наистина пак успях да дам някакво сериозно решение на проблема. Моля, игнорирайте тази част. Трябва да започнеш да внимаваш с това, за да не се превърнем накрая в подкаст, който решава проблеми. Това било абсолютно противопоказно за нас. Да, съжалявам. Нека се направим, че не съм дала този добър съвет, който автоматично решава проблема. Пък може и да не го реши. То кой знае какво ще ви каже гинеколога, може и той да се опитва да ви продаде някаква хомеопатия, да работи за някаква пирамидална схема и ако това се случи, сменете си гинеколога. И това също беше добър съвет. Ще спра. Египетски гинеколог. Не слушайте египетските си гинеколози. Това пък не е много добре, защото е леко така дискриминиращо. Даже много, не. Добре. Оставяме гинеколозите на страна. И Египет също. Искам да споделя още едно последно нещо, което открих в интернет, което изобщо няма да помогне на нашата слушателка, за да балансирам малко тези добри съвети, които дадох преди малко, без да искам. Това, което установих при моето гугълване на проблема, е, че PMS явно не само е съкращение на термина предменструален синдром, а също така е и абревиатура за постановление на Министерския съвет. Това е просто чудесно. Аз трябва да призная, че Мили ми сподели този факт преди да започнем епизода. Иначе в момента щях да се смея много дълго, но мен този факт ме направи страшно щастлива. Аз съм много щастлива. Това направи целия ми ден. Радвам се да го чуя. Ако искаш да си още по-щастлива, може и ти да гугълнеш PMS и това, което ще намериш е една статия за предменструалния синдром, след това няколко линка към държавни документи, след това още малко хомеопатия и така нататък. Смесицата е доста интересна и тя ме наведе на мисълта за това как цикълът на една жена е подобен на държавната администрация, не само чрез това съкращение PMS, а и че той е един вид инициация, на която тялото ти те подлага всеки месец. Точно като държавната администрация, както установихме в един наш минал епизод. Да. Много съм щастлива, че така попиваш знания от моите нерешения на проблемите и ги прилагаш. Определено ме влияеш, не знам дали е добро влияние, но е съществено. Аз самата не съм сигурна дали аз сама си влияя добре, но това е една друга тема и тя навлиза в този друг подкаст, който ще направим един ден, който ще бъде само подкаст за нашите проблеми. Това е подкаст за вашите проблеми. Продължаваме с проблема на нашата слушателка. Аз, разбира се, го разгледах от една друга посока. Трябва да призная, преди да започна изобщо да говоря в днешния епизод по-надълго и на широко, че моята дългоседмична подготовка за изпита ми по фолклор и антропология повлия сериозно на всичко, което ще чуете днес. И също така не знам дали това влияние е добро специално за подкаста ни. Добре, край на това академично отклонение, връщаме се обратно към цикъла. Аз разсъждавах сериозно снощи върху този проблем, след като часове наред бях чела за българската обредна традиция и за змейовете. И много странно, но видях известна връзка между тези неща. И причината да видя връзка не се корени само във факта, че човек, ако достатъчно дълго гледа две неща едно до друго, сигурно ще види връзка между тях. Причината се корени във факта, че те действително са свързани по някакъв начин.
Аз няма да обяснявам в дълбочина този начин, защото не съм сигурна и че още го разбирам напълно, но ще спомена няколко определени опорни точки, за да ми помогнат те да формулирам тезата си по въпроса с цикъла. Действай. Това жената да се превръща в чудовище, не мисля, че като цяло се появява дори само във връзка с цикъла. Жената е била ужасяваща и мистериозна за човечеството по много начини и тя като цяло е свързана с разни тъмни неща, с нощта, с луната и дори преди да навляза в другите неща, за които ще говоря, искам даже да отбележа нещо специфично в български език, което много често давам на моите ученици като асоциация, с която по-лесно да запомнят. 3 думи, които са изключения от правилото за окончанията за женски род и това са думите сутрин, вечер и нощ. Тези думи са от женски род, а пък изглеждат от мъжки род. И аз обикновено им казвам, че всички части от деня, които могат да бъдат тъмни през зимата, са от женски род. И после си казаха, чакай малко, защо всички тъмни части от денонощието са от женски род. Може би наистина има нещо общо. Може би няма нищо общо, но аз, както всички знаем, предполагам, че има нещо общо между всяко нещо и всяко нещо в света, така че според мен има нещо общо. И така, всъщност, се сетих и за нашия приятел Юнг, когато много, много добре познаваме от разни предни разработки на нашия подкаст. Карл Юнг е говорил много за всякакви неща, свързани с несъзнатото. И имаше един момент от една негова книга, в която разказваше за един свой детски спомен, анализирайки който, той стига до определението си за това какво е сянката и какво е тъмната страна на човека. И този негов детски спомен беше свързан с майка му и това как той като малък е видял една вечер как изглеждала като обладана от някакви демони, изглеждала супер дива и супер странна и тъмна и не приличала на себе си през деня. И той стига до извода, че човек има една сенчеста своя страна, но факта, че той описва точно майка си по този демоничен начин, на мен също ми направи впечатление. И освен това, има страшно много вярвания в първобитните цивилизации за това как жената е много опасна и първия полов акт е много опасен за мъжа, защото жената може да го погълне и тя има зъби в онази специална част от тялото си и може да му... Вагината си. Точно така. Знаеш коя е тази специална част от тялото на жената. И със своята вагина може да отхапе неговото мъжество, онази специална част от неговото тяло, пениса му. И... Добре, че уточнихме кои са специалните части от човешкото тяло. Ако някой не е бил сигурен до сега. Това са специалните части от човешкото тяло. Да, т.е. жената е била винаги виждана като нещо демонично, което може да погълне мъжа и което е непредвидимо. Тя е много обвързана с всичко диво, с всичко, което е чисто стихийно, с стихиите като цяло. И змеят всъщност има много общо с цялата тая история. Тук вървя към връзката между жената и чудовището. Това искам да кажа. Благодаря за това напомняне. Вече се чудех на къде вървим. Не е към Таратора. Не е към Таратора. Това е съвсем друга посока. Друга посока. Okay. Друга посока, не към обратното на Таратора. Това е една от тези двойки опозиции, змей и Таратор. Змеят не е обязателно от женски пол, въобще никъде не се казва такова нещо. Аз го обвързвам специфично с жената в момента, заради това, че змеят също е обвързан с стихиите, също е обвързан с природата като цяло и тъй като той се появява в един момент, когато хората тъкмо престават да имат истинска жива връзка с природата. И докато в началото повече хората си мислят как змея е добро същество, нали? Не, че е само добро, той има и своите добри качества, както всичко друго. После започват все повече да го анатемосват. Но то като цяло въобще всички такива същества и всички животни, всички природни неща, преди да дойде християнството, са свързани с опозиции добро-лошо. Всяко нещо има много добра част и много лоша част и понякога проявява едната и понякога другата и е важно да има баланс. И след това, тъй като цялото това женско и природно начало бива
избутано в ъгъла, за сметка на идването на разума и цивилизацията и светлината и това как сега ще вървим само напред и нагоре и всичко от тук нататък трябва да е винаги разбираемо, подредено, контролируемо и светло и ясно. И изведнъж това да си чудовище става някаква много неблагодарна професия. Но истината е, че разбира се, както знаем, жените имат склонността да се превръщат в чудовища не само по време на цикъла си. На мен предно ми се случва съвсем не само по време на цикъла ми. Аз в много моменти ставам чудовище без да искам. По пълнолуние или, примерно, ако се ядосам. Аз се превръщам в чудовище в други ситуации. Примерно, когато съм гладна. Особено когато съм гладна и не се намирам в близост до храна, тогава става много опасно. Просто изфирясвам и приятеля ми доста е страдал от тези мои превъплъщения в гладно чудовище. Но в секундата, в която захапя нещо и веднага се преобразявам обратно в красива принцеса. Да, мисълта ми е, че това е една естествена част от това не само да си жена, от това да си човек. И всъщност, според мен, една от причините жените да се чувстват толкова зле от това, че се превръщат в чудовища по време на цикъла си, се корени в отричането на това първично начало в човека, свързано с мрака и с хаоса и с животинското. Това е нещо, което масово се отрича супер много в днешната култура. Не казвам, че човек трябва да е мръсно животно и да яде другите хора. Изобщо нищо такова не казвам, искам да подчертая това. Казвам просто, че всеки от нас има тази чудовищна част от себе си. Под някаква форма, тя може въобще да не е крайно чудовищна, но под някаква форма. И е добре да обичаме чудовищата в себе си, да си ги гледаме и да им позволяваме понякога да излизат навън и да се разхождат и после да си ги прибираме обратно и така. Цялото това нещо искам да кажа, че аз не мисля, че е проблем, че се превръща в чудовище нашата слушателка. И ако се чувства сякаш има проблем, аз мога да й предоставя много литература за митология, за фолклор и за психоанализа. Имам достатъчно материал за седмици четене. След това вече няма да има сили да бъде чудовище. Страхотно. Много съм съгласна с тезата, която изказа ти, че не само жените могат да се превръщат в чудовища, когато са в PMS, а че всеки един от нас по всевъзможни причини, дали ще е пълнолунието, дали ще е липсата на храна, всеки един от нас може да се превърне в чудовище в даден момент. Така че е важно, когато някой в нашето обкръжение се превърне в чудовище, ние да се опитаме да проявим разбиране към него. Нашата слушателка конкретно ни пита как се справят хората около нас и че това явно за нея е по-големият проблем. Според мен това е много благородно от нейна страна да си задава този въпрос и мисля, че всички трябва да си задаваме от време на време въпроса как другите се справят с нашето чудовище. Изобщо да обръщаме внимание на това как се отнасяме с хората около себе си, независимо дали сме в PMS или не. Но особено когато самите ние не се намираме в особено добро емоционално състояние. И в този случай, моя съвет към хората около нашата слушателка е да проявят разбиране. Или още по-добре да влязат в BG Mama и да прочетат една от темите по въпроса с PMS-а и да прочетат всичките ужаси, които пишат тия жени, които им се случват на тях. Наистина, някои от нещата, които четох, са буквално хорър истории. От една страна е емоционалната нестабилност, но има и страшно много физически изрази на този проблем. Болки, къде ли не, гадене, изобщо... Инициация, да. И ти не можеш да очакваш от човек, който се намира в такова състояние и който физически и психически страда, той да не се превърне поне малко в чудовище. Както, примерно, не можеш да очакваш от човек с счупен крак да ходи без да куца. Нали? Няма да кажеш на приятеля си с патерица, малко, моля ти се, забърдай се, защото закъсняваме. Нали?
Просто проявявайте разбиране към хората във вашето обкръжение, които менструират, и когато забележите, че някой ваш близък се превръща в чудовище, се опитайте да му помогнете по някакъв начин, погрижете се за него и не се чувствайте лично нападнати от това чудовище. И особено важно е, не дейте да правите тъпи коментари относно това, че на някой ще му идва, защото това не помагате нито на себе си, нито на човека с ПМС. Нито на чудовището. Чудовището така, вие подхранвате чудовището и го карате да става още по-голямо. И така, това е една чудовищна тема, която предизвика у нас твърде сериозни разсъждения със сигурност. И ви оставяме и вие да си помислите върху нея, не само върху менструацията, ами въобще върху чудовищата в хората и хората в чудовищата. И всъщност темата остава отворена. Вие какво мислите по въпроса с това как трябва да се справим с чудовищата в себе си и те позитивно явление ли са, негативно явление ли са и така. Проблем 2. Откакто станах добродушко и спрях да съм задник, съм забелязал, че жените генерално имат малко интерес към мен. И към хора като мен. И това вече е проблем. Преди да почнем да говорим по този проблем, аз трябва да направя едно изявление, едно предупреждение, по-скоро. Не бях сигурна много как да подходя към проблема на нашия слушател. И като го прочетох за първи път, честно казано, той предизвика у мен някои неприятни асоциации. Като цяло, не съм съгласна с това, че жените си падат само по лошите момчета и ти като си един такъв nice guy, жените генерално няма да имат интерес към теб и това е толкова нечестно и така нататък. За мен това е един стереотип, който е доста дразнещ и ядосващ. Лично за мен. Да, аз тук веднага искам само да вметна, че аз мисля, че има голям резон в този стереотип и факта, че той съществува. Не съм сигурна колко точно резон има в стереотипа. Лично за мен това да не си задник е първото и най-основно изискване, за да може аз да проявя някакъв интерес в теб. Така че не съм съгласна с стереотипа, но също така не искам да подхождам прекалено строго към нашия слушател, защото аз не го познавам, нямам допълнителна информация относно неговата ситуация. Аз не искам да съдя нашия слушател, дори да не съм съгласна с стереотипа, който е описан в неговия въпрос, понеже той ни пише от неговия личен опит и явно неговия личен опит е такъв. Затова аз ще бъда възможно най-прагматична в моите решения, както по принцип вие сте забелязали. Аз съм един изключително прагматичен човек и ще се придържам към това свое качество. Аз мога напълно да си представя, между другото, какви събития в личния опит на един човек могат да доведат до това той да започне да се замисля за истинността на този стереотип. И той със сигурност не е приложим в 100% от случаите. Аз не съм на мнение, че всички жени си падат по лоши момчета. Просто, както казах, мога да видя откъде идва този проблем. Да, със сигурност всеки един стереотип до някъде се корени в реалността. Моите разсъждения по проблема започнаха от една много конкретна дума в това, което ни е написал слушателя ни, което ми направи впечатление, защото не е дума, която чувам да бъде използвана често. И думата е добродушко. Ти какво си представяш, като чуеш думата добродушко? Коя ти е първата асоциация? На мен ми звучи като едно от 7-те джуджета в Снежанка и 7-те джуджета. Аз имах друга литературна асоциация, веднага като прочетох Добродушко и се сетих за разказа Печената тиква на Елин Пелин. И аз реших да приложа един твой метод на решаване на проблемите и да погледна, ето отново забелязваме твоето влияние върху мен,
Реших да погледна разказа Печената тиква, да го прочета отново, да си го припомня и да потърся решение на проблема в него. Припомних си разказа, не намерих решение. Първо пробвах стратегията да се запитам какво искал да каже автора и дали случайно не е искал да каже, че тиквата всъщност е метафора за жена. Опитах се да заменя тиквата в разказа с жените генерално. И от една страна това до някъде ми се стори все, но има някакъв смисъл в този начин на мислене, защото първо те тиквите генерално не изглежда да проявяват какъвто и да е интерес към когото и да било. Така че от тази страна те си приличат с жените, които не проявяват интерес в случая към нашия слушател. Освен това, при този мой прочит на разказа забелязах, не знам ти дали си го забелязала това, обаче на мене ми направи впечатление, че в разказа Печената тиква има някои описания на тикви, които звучат почти сексуално. Ето аз сега записала съм си един цитат, който искам да ти прочета. Очите му неволно пробягнаха по захаросаното парче тиква, с почервеняла и съблазнително прегоряла кора и в гърлото му се набраха слюнки. Изключително еротично описание на тиква, да. Да. Може би Елин Пелин просто се опитал да пише еротика, но по това време, преди 100 кусур години, не е било обществено прието да се пише еротика, затова той е писал за тиква. В крайна сметка, след всичките тези разсъждения, аз стигнах до извода, че всъщност не искам да сравнявам жените генерално с тикви, защото мисля, че това не е особено мило сравнение. Освен това, не съм съгласна с това сравнение. Жените не са тикви. Аз не мисля, че тиквите са лошо нещо. Мисля, че твърде лоши асоциации са наслоени върху тиквите, точно като върху чудовищата. Така е, да. Тиквите са едно много хубаво нещо, както и жените. От тази гледна точка си приличат. Но реших, че това не е посоката, в която искам моите разсъждения да вървят. Обаче още нещо ми направи впечатление в този разказ, което също е свързано с името на главния герой, Душко Добродушков. Всъщност, господин Добродушков не е един особено добродушен човек. Или поне в този разказ не се показва като такъв. Той не проявява особено добродушие нито към тиквата, нито към началника си, нито към самия себе си в крайна сметка. Даже се отнася доста зле към себе си, лишавайки се от печената тиква, която очевидно желае. И Душко Добродушко за мен е един абсолютен комплексар. Даже мисля, че може да се каже, че в някои случаи се проявява като пълен задник. Аз искам да възразя върху твоето мнение за Душко Добродушков. В крайна сметка, той е продукт на едно общество. Той не е възникнал сам по себе си и той през цялото време всъщност вярва, че нещата, които прави, ги прави с добра кауза и се опитва да следва едни определени норми и правила, които за него са там, за да поддържат света да върви в правилната посока, посоката на Таратора, а не посоката на тиквата, която според него е лошата посока. Така че аз в никакъв случай не бих обвинила Душко Добродушков, че не е добродушен. Аз обаче съм съгласна с теб. Аз не обвинявам Душко за това, че не е добродушен. И не казвам, че не са обстоятелствата това, които са го направили такъв какъвто е. Но в крайна сметка той е такъв, независимо поради каква причина. Факта е, че Душко може да бъде задник. И това мисля, че е много важен извод. Защото може би нашия слушател също така си мисли, че е добродушко и жените затова генерално не му обръщат внимание, а може би всъщност той все още е задник, но просто не го осъзнава. Той казва, че е спрял да бъде задник, но откъде знае, че това е така? Има ли емпирични доказателства за това, че не е задник? Мисля, че това е първото нещо, което трябва да си изясним, или по-скоро слушателя ни трябва да си изясни, дали е или не е задник. Примерно, за да направи това, може да направи една анонимна анкета сред своите приятели,
може да изясни кои са качествата, които притежава един задник и да направи списък с тях, да го прати на всичките си приятели и да им каже да отбележат кои от тези качества са характерни за него. Това би бил един така почти научен метод да разбере дали е задник или не. Сигурна съм, че в някое женско списание има тест 3 начина да разберем дали сме задник. Може да потърси нещо такова. Сигурно и във форума BG Mama има нещо в тази посока. Но по един или друг начин да тества себе си, за да се увери, че със сигурност не е задник. Защото може би това е проблема. Че той просто не е спрял да бъде задник. Аз мисля, че преди да се стигне до тези методи за решаване на проблема, първо трябва много ясно да се изяснят двете понятия. Какво означава добродушко и какво означава задник. Ако приемем, че да си добродушко означава да следваш определени норми, за да бъдеш признат за добър, трябва също да сме наясно какви точно са тези норми, които си решил да следваш. И ако приемем, че да си задник означава да не спазваш тези норми, пак трябва да сме наясно кои точно са нормите. Те същите норми ли са, които са и за другото понятие? Трябва да ги уеднаквим, за да можем да ги сложим в опозиция. Да, напълно съм съгласна. Това е част от емпиричното проучване. Първо трябва да определим нещата, които проучваме, за да можем изобщо да ги проучим. Точно така. Ние може би малко по-късно ще навлезем в това какво означава да си задник. Ще изкажем предположения. Това е един много труден въпрос. Просто няма да ни стигне времето да се задълбочим в задника. Но и това е задача за нашия слушател да си зададе въпроса какво е задникът и дали аз съм задник. Дали той е задник? Да, въпросът е за слушателя си го задава. Две точки, да. В първо лице единствено число. Може да също така се зададе въпроса дали аз съм задник и ще ми е много интересно да чуя отговора. Но след като слушателя ни установи, че той не е задник и като го докаже научно, което аз съм сигурна, че ще се случи, защото нас задници не ни слушат. След като го установи това нещо, е важно да си зададе следващия въпрос. Има ли причинно-следствена връзка между факта, че ти не си задник и факта, че жените генерално не проявяват интерес към теб? Нашият слушател явно смята, че има такава връзка, иначе нямаше да ни пише. Обаче аз не съм много сигурна, че връзката съществува. Според мен има страшно много причини жените или хората като цяло да не проявяват интерес към теб. Не към слушателя ни конкретно, но към когото и да било. Понякога причината не си ти, независимо дали си задник или не. Понякога това, че не получаваш интереса, който би ти се искал, просто се дължи на обстоятелствата. Да, аз съм много, много съгласна с това твърдение. Аз трябва да кажа, че аз веднага като прочетох този проблем, взех доста противоположна на твоята гледна точка, защото аз знам, че аз съм част от проблема, за който нашия слушател говори. На мен ми се е случвало да отхвърлям разни хора, защото ми се струват прекалено мили или прекалено добрички. И аз знам, че аз не съм прекалено мила, нито прекалено добра. Напротив, аз много по-лесно се идентифицирам с слушателката ни от предния въпрос, която казва, че се превръща в чудовище. Както казах, аз се превръщам в чудовище по най-разнообразни поводи. И затова наистина ми е нужно да намеря някакъв човек, който и въобще да имам покрай себе си хора, които също се превръщат в чудовище от време на време, за да можем да си бъдем чудовища заедно, а не да се чувствам като едно самотно чудовище. И когато някой човек ми се струва прекалено мил, аз много се притеснявам, че моето поведение най-вероятно в един момент ще започне да е твърде агресивно за този човек. Дори нямам предвид, аз не съм от хората, които бият хората или им крещят, нямам това предвид. Имам предвид просто, че много често казвам някакви неща, които не съм обмислила добре и мога да нараня чувствата на някакви хора, ако те са прекалено чувствителни. А пък аз въобще не съм имала това за цел. И просто ми се струва по-лесно да общувам с хора, които могат да разберат това, отколкото с хора, които, как да кажа, чувствам твърде чупливи.
по-лесно ти е да общуваш с хора, които също са задници. Да, като мен. Тоест, които могат да бъдат задници, които са приели задника в себе си и понякога го използват. Тук приемаме, че чудовище и задник са еквивалентни понятия. И така, другото нещо, което ме кара да изпитвам недоверие към хората, които ми изглеждат прекалено мили, е факта, че тъй като аз не съм такъв човек, струва ми се неестествено и неискрено да видя някой, който е прекалено добричък през цялото време, който никога не се ядосва, който никога не прави нищо накриво и наопак и на другите. Това просто, даже мен ме докарва до по-голяма агресия, трябва да кажа. Тоест, имам предвид, че на мен просто ми се вижда по-естествено хората да си имат чудовище. Не да си го гледат, ами така да си имат отвътре. Може и отвън да си гледат чудовище. Това също върши работа всъщност. Значи, ето един съвет за нашия слушател от мен. Може да си вземе да си гледа чудовище. Това според мен определено би привлякло доста мацки. И тук искам да спомена Свети Георги. Защо Свети Георги също ли е задник? Свети Георги не е задник, изобщо нямам това предвид, но той си има чудовище. В смисъл няма си го, то не е негово, но той убива змея. В този смисъл Свети Георги няма много общо, но пак е мъж с чудовище до него. И това е привлекателно просто. Свети Георги е готин. Като го погледнеш си казваш готин човек, готин пич, готин светец. И в този смисъл, тъй като аз съм човек, който харесва хора, които имат чудовища отвън, отвътре, другото, което си помислих, че мога да направя в тази ситуация, е да предложа на нашия слушател варианти как да може да симулира, че е задник, след като вече не е. Това е в случай, че държи да продължи да привлича към себе си жени, които харесват чудовища и задници. Което не знам дали го препоръчвам. Аз не мога да реша кое е по-доброто решение спиритуално, психологически за неговото израстване като човек. Може би е по-добре да изчака просто, да се оттегли прилива от жени, които харесват задници и да настъпи другия прилив на жените, които не харесват задници. И така и тогава нещата ще се оправят. Но в случай, че той все пак държи на този тип жени, които харесват чудовища и задници, може да симулира, че е задник, без да бъде задник, просто за да може да привлече в живота си тези жени и може би те след като видят, че той не е задник, ще разберат, че всъщност не харесват задници. Така. Моите съвети като човек, който харесва чудовища и задници към нашия слушател са, че може да заложи на рок-н-рол персона, да носи кожени якета, кубинки, да изглежда все едно му се случват големи трагедии през повечето време, но той не говори за това и като цяло не допуска хора до себе си. Много е важно да е емоционално дистанциран, но да изглежда сякаш той много лесно, като те погледне и знае какво ти се случва на теб емоционално. Т.е. да гледа така втренчено и задълбочено в очите жените с разбиращ, проницателен поглед. Сякаш е зодия Скорпион. И след това всъщност да не допуска до себе си хората, просто трябва да е емоционално недостъпен. Той може да измисли различни причини за това, които да казва на жените, от рода на, например, че не е готов за връзка, че не е сигурен как се чувства, в момента преживява неща от този род. Дори няма да изпадам в по-голяма конкретика, защото той може сам да потърси асоциации, които на него му се струват добри. Така, друго нещо, което може да направи, да чете много поезия и да цитира при изгодни случаи неща от книги с поезия. Примерно Гийом Аполинер, Шекспир, разбира се, Шекспир е класика, но може да заложи и на по-модерни неща. Аз, за съжаление, не съм много навътре с модерната поезия. И друго нещо, което може да направи, според мен това е в основата на всичко. Той трябва да се научи да свири на китара поне малко. Това е основно качество, което привлича този тип жени и ги убеждава, че това е мъжа за тях. И като казвам тях, имам предвид нас. Имаш предвид себе си. Да. Ако свири на китара, възможно е тези жени просто да го разпознават като задник, въпреки че той не е, само заради факта, че свири на китара. Това е един друг стереотип, с който младите китаристи ще трябва да се борят, за да докажат, че те не са задници.
Да, това е за китарата. И просто всичко това бях вдъхновена да го кажа, защото се сетих как един мой приятел веднъж с голямо разочарование от начина ми на избор на мъже ми каза: Биляна, тебе всеки мъж може да те свали, просто ако има китара и е покривна литература. Това са моите съвети към нашия слушател. Много интересно, т.е. ти го съветваш даже да не е задник, да се прави на задник, за да привлече жените, които харесват задници. Ма така, жените после, които са били привлечени от него, защото са си мислили, че е задник, като установят, че не е задник, може много се разочароват. А може и да се изненадат приятно, не се знае. Не се знае. Трябва да се пробва. Не става въпрос за експериментиране. Тук това е една неизследвана територия. Абсолютно неизследвана, така че нашия слушател да пробва тези различни методи и да ни каже кой работи, кой не работи, за да знаем ние как да подхождаме с задниците в своя живот или те как да подхождат с нас. Аз продължавам да си мисля, че нашия слушател не е задник и че като не е задник няма смисъл да се прави на задник. Защото аз не харесвам задници за разлика от теб. И затова си мисля, че хората, които не са задници, не трябва да се стремят да бъдат или да приличат на задници. Затова искам да се върна на въпроса дали наистина това е причината, че жените не се интересуват от него. Ти спомена за това, че може би едно от решенията би могло да изчака този период от жени, които го срещат, които си падат по задници и не си падат по него, защото не е задник. Може би решението е да изчака този период да премине и да започне да му се случва периода, в който ще попада на жени, които си падат по хора като него. И според мен това е много правилно, защото мисля, че всеки от нас има такива периоди в живота си, в които просто не попада на правилните хора. Аз със сигурност съм имала такива периоди в живота си. Последният от тях беше доста драматичен за мен и продължи много дълго, мисля, че около 3 години, през които аз исках да попадна на човек, който да проявява интерес към мен, но се попадах на някакви задници. И си мислех, добре аз не съм задник, защо никой не проявява интерес към мен? Искам да отбележа, че аз също нямах емпирични доказателства за това, че не съм задник тогава и все още нямам, така че може би просто това е бил проблема, че аз съм била задник и затова съм попадала само на задници, но предпочитам да смятам, че това не е така. И предпочитам да мисля, че просто момента в живота ми е бил такъв, в който съм попадала, че не мъжете генерално не са проявявали интерес към мен заради това, коя аз самата съм, независимо дали това е задник или не, а че просто не съм била на правилното място в правилното време, за да срещна правилните мъже, които да проявят правилния интерес към мен. Заключението на всичко това, което казах, е, че според мен всичко това се дължи до голяма степен на случайността. Просто нещата понякога се случват и понякога не се случват. Но този конкретен период от моя живот наистина много тежко го понесох аз и просто исках той да приключи, а той не приключваше. И се чудих как мога да изляза от тази ситуация, какво мога да направя аз, за да я променя. Това беше преди около 5 години. Тогава ти ми даде един съвет, който аз сега ще предам на нашия слушател. Ето тук твоето влияние за 3-ти пореден път в този епизод се проявява. Ти тогава ми каза, че за да се променят нещата в моя живот, трябва да си сваря червена леща. Аз не си спомням какви бяха твоите аргументи по въпроса, защото съм сигурна, че не съм ги намерила тогава за особено смислени. Но въпреки това явно съм била достатъчно отчаяна, наистина, за да го направя. И много добре си спомням, аз до тогава не бях яла червена леща през живота ми. Купих си един пакет с леща. Свари си червена леща, изядох я, беше много вкусна. Има много рецепти и в БГ Мама, сигурна съм, и на други места в интернет. Ако ви трябва рецепта за червена леща, потърсете там. Сварете си една червена леща и наистина при мен се оказа така, че след като изядох червената леща, живота ми наистина се промени.
И седмица по-късно, това е факт, аз срещнах мъжа в моя живот, който е с мен и до днес и който не е задник. Той, между другото, в началото също не прояви никакъв интерес към мен, но с достатъчно постоянство, това са от моя страна, това се промени. Така че за мен това решение проработи. Нашия слушател също може да го пробва и да каже дали за него е проработил. Аз от тогава много пъти съм яла червена леща и живота ми не всеки път се променя след като ям червена леща. Това би било доста странно и не е особено практично също така че се радвам, че се промени в правилния момент. Явно лещата действа, когато ти трябва, когато имаш нужда от нея. Имам чувството, че се превръщам в теб, не знам какво се случва. Много е притеснително. Да. Трябва да кажа, че аз съм сериозно притеснена от днешния ни разговор и не се шегувам дори. Ами тази история за лещата, може би сега изисква някакъв бекграунд. Аз нямам много такъв. Преди вече много години един мой приятел ми каза, знаеш ли, че ако сготвиш червена леща, тя променя изцяло живота на теб и хората, с които си я сготвил и изял, само че не знаеш в каква посока ще го промени. И моят живот наистина много се промени след като сготвих тази червена леща и аз, разбира се, прецених, че това е просто факт. И след това много внимавах кога и дали готвя червена леща. Яла съм червена леща броени пъти от този момент нататък и мога да си спомня всеки един от тях. И изглежда последния не беше съвсем успешен и аз реших, че известно време няма да си позволявам да ям червена леща. Това известно време продължи години. Тази година, в началото на годината, имах репетиция с една мацка, с която свирим заедно и бяхме от тях. И след репетиция аз си казах, леле, давай да приключваме, че аз умирам от глад и трябва да ходя да ям нещо. И тя ми каза, знаеш ли, изготвили сме много вкусна леща, искаш ли да си хапнеш? И аз си казвам, няма сега тук да ти ям лещата. И тя ми казва, не бе, моля ти се, ти толкова пъти си ме черпила разни неща у вас. И аз си казвам, на мен ми е неудобно да ям у вас. Тя ми казва, не бе, айде, моля ти се, много е вкусна, много искам да опиташ. При което ме убеждава супер дълго време и накрая преди да си тръгна, аз се съгласих, защото тя не ме оставяше на мира и ми сипа леща и лещата наистина беше супер вкусна и аз така си хапнах леща и след това, понеже наистина беше много вкусна и казах, това наистина беше супер, може ли да ми кажеш как е направена, каква е рецептата? Тя ми каза, нищо особено, това просто е червена леща. И аз те погледнах и бях някаква и разказах на нея за този проблем и тя така ми се позасмя и след 3 дни настъпи карантината и затвориха абсолютно всичко и с нея си писахме. Тя нямаше много коментар върху ситуацията. Това е последния път, в който ядох червена леща. Това определено промени живота ми и не само моя. Значи това е почти доказателство за това, че червената леща има някакъв ефект. Слушателя ни може да пробва да яде червена леща или да си изготви, но на негов риск. Сам поема риска за това. Да, абсолютно. Не носим отговорност, ако решите да ядете леща. Това е ваше решение. Вие сте големи хора и сами го решавате. И така, всъщност, мисля, че дадохме на нашия слушател доста храна за размисъл. И можем да преминем към последния проблем за днес. Проблем номер 3. Нямам повече място за растения в стаята си, защото всички повърхности са заети с растения. Направих си нови рафтове, но понеже имам твърде много растения, и те се запълниха. С съквартиранта ми си купихме нова бормашина, което е идеална предпоставка за рафтове. Но сега вече нямаме място за рафтове никъде в апартамента, защото откакто имаме тази бормашина, правим само рафтове и купуваме растения и сега вече няма място. Този проблем беше за мен труден. Трудно ми беше да подходя към него. Защото аз не мога да гледам растения. Аз не само, че нямам рафтове с растения, аз нямам дори нито едно растение. Пробвала съм да имам, обаче просто ги убивам всичките. Ненарочно, те просто умират. Пробвала съм да си взимам растения, за които казват, това няма как да умре. Тези растения, те си живеят сами. Ти го поливаш от време на време и то си живее и не става. Смисъл, растението просто умира. Пробвала съм да следя много внимателно
указанията как се гледа съответното растение, да си го поливам както си трябва, да го почиствам, там листата му и всякакви други такива неща. Нищо не помага, растението просто умира. То ме вижда и умира. Освен това умират рекордно бързо. Подариха ми веднъж един кактус. Аз си казах, ето сега той е кактус, ще си го гледам и той ще си живее. Това е кактус, той няма как да умре. Ами взе го този кактус и той умря за около 3 седмици престой в апартамента ми. Не знам каква е причината, аурата ми ли е, котките ми ли са, може би котките ми имаха някакъв пръст в това, защото те няколко пъти вадиха кактуса от саксията и аз го връщах и те го вадиха. Но няма значение, важното, че кактуса умря. И след това ми подариха едни такива малки чушки червени, бяха много красиви и тях ги уморих много бързо. И на следващата година, значи тия чушки, ми ги подариха колегите ми от тогавашната ми работа за рождения ден. И аз ги уморих. На следващата година колегите ми от сегашната ми работа ми подариха една картина, на която има нарисувани същите чушки. Те се върнаха. Те се върнаха от мъртвите да ме преследват на картината, чушките. Аз го знам. И сега аз знам, че трябва в един момент да преодолея проблема си и да се науча да гледам растения. Така че това е много сериозна тема за мен. Много травмираща, изключително травмираща. И веднага си казах, ето, тук има нещо, може би разковничето се крие в тая опозиция с двете крайности, между които трябва да се намери баланс и може би сега в опита си да не реша проблема на нашите слушатели, може би ще реша моя. И така, всъщност, откъде идва моя проблем да не мога да гледам растения? Питам се аз, за да мога да мисля за техния проблем през моя. И си мисля, защо не мога да гледам растения. Ами, мен изключително много, дълбоко вътре в мен, ме дразни това колко са пасивни растенията. Аз по принцип не обичам пасивни неща, не обичам пасивни хора. Обичам хора, дето могат да инициират събития, да станат зад думите си и така нататък. И когато нещо е такова пасивно, като примерно едно мушкато, и аз започвам да се изпълвам с агресия отвътре и може би тази моя пасивна агресия убива растенията, не знам. След като аз имам този проблем с пасивността на растенията, реших да разсъждавам по-нататък как този факт, че растенията са пасивни, може да има нещо общо, евентуално с проблема на нашите слушатели. И си казах, защо те имат нужда да гледат толкова много растения? Това са много растения, нали? Много рафтове, много растения. И като си мислих така и си казах, ами ето, тези хора явно обичат растения. На тях това не им пречи. Нали? Те така си мислят, няма никакъв проблем, че растенията са пасивни. За тях това е една дзен комуникация и просто им харесва това. Обаче явно просто им е недостатъчно, защото те продължават да купуват растения. Значи очевидно растенията, които имат, просто не удовлетворяват техните нужди. Така че те се опитват да открият още растения с идеята, че тогава тяхната нужда ще бъде удовлетворена, но според мен това не е така. Според мен не, че не трябва да гледат растения, но трябва да редуцират броя на растенията за сметка на някакъв вид по-инициативен обект на грижа. Например, куче. Едно куче в този апартамент пълен с растения би възстановило баланса много бързо, като най-вероятно би унищожило част от растенията, докато се ориентира в този нов за него хабитат, пълен с тайни растения. И освен това могат да си вземат котки, защото все пак кучето е по-склонно да уважава авторитета на стопанина си и може би все пак няма да унищожи растенията му, но котките обязателно ще ги унищожат. Сега, аз не знам защо се опитвам да унищожа растенията на нашите слушатели, но само казвам, че това е един вариант. Могат да си вземат куче, да го възпитат, то да не им унищожава растенията, но ще имат един много по-динамичен, активен обект на своите грижи. Това може би ще ги накара да спрат да имат това компулсивно желание да колекционират растения, които стоят и си растенеят и не казват нищо и не унищожават нищо. И според мен, ако не унищожават нищо, това не е добре. Ти си в едно доста деструктивно настроение днеска, имам чувството. Предполагам, че това има голяма връзка с изпита ми по фолклор и антропология. Значи ти искаш нашите слушатели, вместо да се грижат само за растения, да се грижат и за нещо по-активно от растения, защото явно растенията не задоволяват напълно тяхната нужда да се грижат за нещо.
понеже са пасивни. Да, така си мисля аз. Разбирам. Интересно решение на проблема. Аз по-скоро си зададох отново въпроса, който си задавам всеки път, общо взето, когато получим проблем. Въпросът, това проблем ли е? Или по-скоро, къде точно се корени проблема? Какъв е проблема? Проблема явно е, както слушателката ни многократно споменава в нейното съобщение към нас, проблема е липсата на място. Няма място, защото има прекалено много растения, прекалено много рафтове и на рафтовете само растения. И всичко това се случва поради факта, че слушателката ни и нейния съквартирант са си купили бормашина и сега като са си купили бормашина, ходят, дупчат с бормашината и правят рафтове, защото иначе тая бормашина, защо си я купил, ако няма да я ползваш. Така че много лесно решение на този проблем, просто продаваш бормашината и като нямаш бормашина, няма как да правиш рафтове и няма къде да слагаш растения и може би това ще помогне към решаването на проблема. Друг е въпросът, проблем ли е това, че нямаш място, защото имаш прекалено много растения? Всъщност това да имаш растения само по себе си е нещо хубаво. Аз нямам чак толкова много растения, но имам няколко и те си живеят от няколко години насам. Явно моята аура е по-добра от твоята, защото аз също не се грижа особено много за тях. Те просто си живеят. Ето. И на мен това даже много ми харесва, че са толкова пасивни, което за мен значи, че трябва да полагам изключително малко грижи за тях, което е прекрасно. И на мен много ми хареса този проблем, по-скоро описанието на този проблем, защото като го прочетох и веднага си представих една домашна джунгла. Насякъде има растения, които висят и пълзят по стените, едни лияни са опънати през целия коридор и се чуват може би малки щурчета, които се крият в саксийките и може би някой Тарзан се люлее на лияна, която се спуска от саксията. И така много, много романтична представа имам за това как изглежда този апартамент. Даже много бих искала да го посетя. Така ме привлече този образ. Аз не мисля, че това е съвсем естествено по този начин да се случва. Тоест една домашна джунгла звучи хубаво, обаче ако искаме да имаме толкова много зеленина, можем също така да отидем в гората. И сега вярно, че човек няма супер много възможности да е в гората винаги. Може би тези хора искат да живеят в къща в гората, но работата им не го позволява, защото се намира в някакъв град. Но все пак, може би е нужно да помислят за един по-активен домашен любимец, защото растенията просто не ги забавляват достатъчно. А да не говорим, че може да си вземат и някакво по-екзотично животно, примерно питон, нещо, или не знам, някаква змия, която може ги държи в чувство на адреналин, ако имат нужда от адреналин. Има много варианти с домашни любимци. Човек просто трябва да разгледа и да избере правилния домашен любимец за него. Да, ако си вземат змия, това определено ще се върже с домашната им джунгла. Така че мисля, че двете неща доста добре могат да се съчетаят. Да, те хем ще се съчетаят, хем ще се допълнят и според мен това би свършило добра работа. Други домашни любимци, подходящи за една домашна джунгла, са тарантули. Фламинго. Фламингото не знам дали живее в джунглата. Не, но си го представям много добре в джунглата. Да, фламинго ще пасне. Вземете си фламинго, то ще се върже добре. Нещо, което е на границата между домашен любимец и растения, са тези растения, които мухоловки, или как се казва, дето ядат мухи. Има много животни, които могат да допълнят вашата домашна джунгла. Бъдете изобретателни. Ние малко се отклонихме, според мен, от проблема, който, както вече поясних, е липсата на място. Затова аз ще се върна на този аспект на проблема, че нашите слушатели нямат място в апартамента си от толкова растения и рафтове. Въпросът, според мен, е за какво ни е нужно място? Кои са нещата в нашия живот, които заемат място? И кои са важните неща
от нашия живот, които задължително искаме да запазим. И кои са други неща, които не е необходимо да запазваме, а от които може да се отървем, за да освободим повече място. Какво искам да кажа с това? Според мен растенията са важни за нашия живот, защото те произвеждат кислород, който ни е абсолютно буквално необходим, за да не умрем. По тази логика растенията са нещо важно и ние трябва да ги запазим. Но за да освободим повече място за растенията, трябва да се оттървем от други неща, от други предмети в апартамента си, които заемат място, а не произвеждат кислород. Всякакви мебели, натури, сувенири, бяла техника, черна техника, техника с други цветове. Всичко, което не ни е изначално нужно за да живеем, може да го премахнем и да започнем един минималистичен начин на живот, в който присъстват само важните неща, като растенията. Освен това, растенията също така са важни, защото чрез това количество растения, които слушателите ни имат в апартамента си, те допринасят за борбата с глобалното затопляне, което също е много важно. А прекаления консумеризъм и набавянето на други вещи, които не са растения, не допринася за борбата с глобалното затопляне, а точно обратно. Заключението ми е, отървете се от всичко в апартамента си, което не е растение. След като сте направили това, ще имате един апартамент пълен с растения и естествено рафтовете също са важни, за да има къде да си поставяте растенията. И като стигнете до този момент, може да си зададете следващия въпрос, който е как можем максимално да се възползваме от растенията в нашия апартамент, защото явно апартамента ни вече е пълен изцяло с растения и какво може да правим с тия растения. Имам няколко идеи по въпроса. Един от начините да се възползваме максимално от растенията в нашия апартамент е да садим полезни растения. Примерно краставици. Може да си отглеждаме зеленчук в къщи, краставици, ако си отглеждаме, така ще си решим проблема с отварянето на хладилника, който вече няма да имаме, защото няма да имаме хладилник. Това е едно много полезно нещо, да си садим краставици, домати. Те няма да растат много добре в един сенчест апартамент, но ако имате слънчев апартамент, можете да се пробвате. Аз това лято си направих експеримент на терасата, която също е много сенчеста и въпреки това успях да отгледам цели 6 доматчета, които даже почервеняха и аз си ги изядох с голям кеф. Така че това е едно добро приложение на растенията, да ги яде човек. Ако вашите растения не стават за ядене, може да намерите други техни приложения. Примерно, можете да си говорите с растенията си, когато се чувствате самотни, примерно по време на карантина и усещате, че започвате да се побърквате, затворени сами в къщи. Да, разговорите с растения много помагат, ако човек има чувството, че се побърква. Да, сигурна съм, че е така. Освен това съм чувала, че растенията обичат да им говориш, но не съм сигурна, че това е така. Така е. Каза човека, който убива всичките си растения. Аз не им говоря. Виждаш ли? Ето го разковничето. Ако още не сте стигнали до момента, в който започвате да си говорите с растенията си, можете да направите стрим в интернет на вашите растения. Просто насочете една камера към тях и ги пуснете онлайн другите хора да гледат как растенията ви растат и може те да започнат да си говорят с растенията ви и да им се радват. Ако си нямат свои растения, нали, поне да се радват на вашите растения, защото вие очевидно имате в изобилие. Друго нещо, което можете да правите с растенията си, при положение, че вече сте създали един апартамент пълен с растения, може да отворите частна ботаническа градина и хората да идват у вас да ви гледат растенията на живо, ако не са ги видяли в стрима. Особено ако имате фламингота и други неща в апартамента си, освен растенията, мисля, че ще е доста атрактивно. Аз бих отишла. И аз бих отишла. Това ми се струва много добра идея и даже сега твоята защита на тезата, че е хубаво човек да има само растения и нищо друго, ме накара да започна да се замислям дали бъдещето не е точно в това, просто да имаме апартаменти пълни само с растения и си казах, това за мен трудно би проработило с сегашните ми умения да гледам растения.
по-добре да започна да създавам такива умения, докато е време. Защо нашите слушатели не направят един онлайн workshop по отглеждане на растения и даже, ако пък все още имат усещането, че трябва да редуцират броя на растения в апартамента си, могат да направят някакъв конкурс, например, който най-добре се справи в workshop да получава растения подарък, след като вече е доказал, че има уменията и може да го отгледа и така хем растенията им ще си намерят нови стопани, хем те ще освободят място за нови растения или за куче. Мисля, че този проблем абсолютно не е решен. Браво на нас, не го решихме. За разлика от другите проблеми, които май почти решихме. Ужас. Но ако все пак положението стане вече наистина лошо и вече наистина нямате място въпреки всичките рафтове и липсата на каквото и да било друго в апартамента си и трябва да се отървете от някои растения, можете просто да пратите на Биляна едно-две растения. Аз съм сигурна, че тя ще се зарадва и веднага след като се зарадва ще ги убие. Да, мога да потвърдя. Един сериен убиец на растения. Това съм аз, Биляна. И мисля, че за нас за пореден път е време да ходим да спим. Отиваме да спим, драги слушатели. Благодаря ви, че вие още не сте заспали. Ако сте заспали, лека нощ. Ако ви е харесал този, може би, леко разпилян епизод на нашия подкаст, не забравяйте да се абонирате за Ключа от палатката в Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, YouTube, изобщо където слушате подкасти. Можете да ни последвате в Instagram, в Facebook. На улицата. Не ни следвайте на улицата. Наистина не го правете. Потърсете ни в социалните медии, напишете ни нещо хубаво или нещо лошо. Няма значение, просто ни пишете, пратете ни своите проблеми и продължавайте да ни слушате. Благодарим ви, че сте с нас. Желаем ви хубава вечер и интересен месец, яще червена леща и се надявайте живота ни да се промени за хубаво. Турутуту.